приятели, казвам се Любомира, за тези от вас, които не ме познават, добре дошли отново в моя YouTube канал. Както сте видели по заглавието, се намирам на къмпинг градина. Нямам търпение да видите видеото, защото ще получите информация, която аз бих се радвала, ако някой ми даде. Ще се разходим заедно из къмпинг градина, като ще посетим заведение за хранене, ще посетим бич барове и ще ви покажа дали лято 2023 се заслужава да дойдете, каква е цената и кои барчета всъщност са добра идея да посетите. Ако ви харесва съдържанието, което качвам, или сте харесали това видео, много ще се радвам да се абонирате и да останете до края, защото съм сигурна, че всичко ще ви бъде много интересно. Ценявам заведенията по три категории, тук ще издадат и те ще бъдат следните. Интериор, цени и храна, качество, какъв е вкуса и като цяло цялото обслужване. Заведенията, които ще посетим, са няколко. Едно от тях е Солти, което вече вчера посетих, и Шагра Бич Бар. Идеята за видеото е изцяло това съдържание да ви бъде информативно и полезно, за да може, когато избирате къде да отидете на почивка и къде да си изхарчите парите, да го направите умело и да видите кое се заслужава и кое не. Но нямам търпение да бъда вашия анализатор и да оценя всички места, а вие долу в коментарите да оставите своето мнение. Много бих се радвала. Всичко друго, за самите заведения ще виждате и ревюто от Google, като 3 звезди, 5 звезди, 4,5 звезди. И така, хайде да се пускаме заедно това приключение и нямам търпение да видя кое ще ми е любимото заведение все пак. Някои места ще опитвам кафе, на други места хапване, а на трети места коктейли, така че каквото е настроението. Без повече приказки, enjoy! Махам очилата и започвам с заведението, което се намира в момента. Това е Солти, се намира точно до Кайт Бар. А всъщност интериорът вътре изглежда в момента, показвам как, като честно казано ще го оценя 6 от 10. Готино е, като за заведение на плажа, окей, 6 от 10 му заспива, няма кой знае какво, не е много голямо, не е много просторно, има масички на първи и втори етаж. Време обаче да продължим към по-интересното, така че интериор 6 от 10 му заспива идеално. Следващото нещо, което ви показвам в момента на екрана, е менюто на заведението, като смятам, че е доста скъпо. Очаквах една идея по-ефтино, като за обедно меню, дори и на плажа. Таратора е 6 лева, ръбна тиспа е 7,50, а това, което аз и си избрах, всъщност е Зингер бургер, който има такъв в KFC. Препоръчахме го от заведението, тъй като питах сервитьорката, цената е 17 лева. Въпреки за това, че знам, че ще ми излезе солененичко това видео, нямам търпение. Очакваме в момента Зингер бургер с картофки, като си поръчах и този студен чай за 3,90. За цените, за обедно меню цени, дори на морето ми се струва изключително скъпо, но сигурно съм, че има и по-скъпи места, затова 6 от 10. Просто не искам да сложа 5 от 10, тъй като не съм била на много места все още. И следващото нещо, което ще оценим, вече е самата храна. Дано поне тези 17 лева си заслужава. Така изглежда положението, картофки, бургера, добре изглежда, обещаващо наистина. Гледката е хубава. Хайде хапка. Хапката ми го сервира и ме попита, извинявайте, вие влогър ли сте? Много се притеснявам така, като трябва да се случат нещата, но хайде да опитаме заедно този бургер и да го оценим. До сега сме на твърдо 6 от 10. Бургера има голям шанс да вдигне положението и оценката на заведението. Бе, аз хапнах, като добро прасенце си изядох. Всичко беше 21,40. Доста скъпо. Може би моята оценка няма да е много релевантна, не го забравяйте това, не са по другите места на Черноморието, но крайната ми оценка. Мисото беше вкусно, но не беше кой знае какво все пак. Крайната ми оценка е 8 от 10, а крайната ми оценка за цялото заведение всъщност се пада 6,5 от 10. Аз видях всъщност, че Google, между другото, нямат много добри оценки. Явно не само аз съм оценила малко по-ниско, но обслужването пък много ми хареса. Момичето беше изключително ведро и позитивно. Така че си отивам с добри емоции. Отивам на бич бара точно зад мен, който посетих 2 дена подред и определено съм готова да му поставя една много висока оценка. Но искам да ви направя част от това, защото знам, че на вас много ще ви хареса. Така че, хайде да тръгваме. Намираме се на заведение номер 2. Казва се Шагра. Така се казва. Сокс. Посещавам за трети ден. За интериора им пишат 10 от 10. За напитките сега ще разберем. Цените 8 от 10, защото все пак са леко завишени. Но нищо кой знае колко храпатно. Кока-колата е 5 лева, което е кофти, но не чак толкова зле.
и сега с вас ще опитаме Фредо Капучино за 6.50 и ще се включа да ви кажа какво мисля, но обстановката е топ. Нямате нужда от консумация, която да трябва да достигате. Има си място, където може да работите от компютъра, можете само да разпускате, има шезлонзи около плажа, има и тук зад мен до бара. Абе, топ попадени, хайде да се поръчаме и да опитаме заедно. Тест. Топ е просто. 10 от 10. Много рядко харесвам кафе в България, но това е топ. Цената е 6.50, както вече разбрахте. И дадохме 10 от 10 на самия интериор, 8 от 10 за цените и 10 от 10 на вкуса, така че това заведение е тотално 9 от 10. Определено, ако имам как да се връщам тук, би. Ако някога сте чудили дали съм отдадена на клиповете, заобиколих от караваните през плажа, излизам най-централния път, за да мога да вляза на кайтбар на самия вход, за да ви го снимаме, да ви го покажа и да може да е 100% добро съдържанието и да видите на 100% за какво стана въпрос. Даже един мъж преди малко ме пита къде отивам, казах му на кайтбар и ми каза, ама то не е тук входа, ти можеш да отидеш по плажа. И аз му казах, не, аз снимам и той каза, айди като снимаш само направо и вляво, 10 минути се удължава пътя, викам, няма проблем. Що ме за канала може. Се преди завоя на кайтбар, само погледнете опашката от коли и може да се направите сметка дали е бизи, много е бизи. Ето е табелката за кайтбар, продължаваме наляво, стигаме и отиваме да оценяваме. Сме се с меню и започваме да гледаме цените. Бизопон тук е 5 лева както вчера, оранжада 7 и да видим алкохолните коктейли тук. Водка коктейли, цените долу-горе са едни и същи, джин коктейли. Избрах си коктейл с ром, но барманът прецени, че всъщност ще пия нещо друго и ми направи мартини. Коктейлът беше страхотен, изкарах се супер, гледката е супер, а цената беше 15 лева, дори на моя измислен и интересен коктейл. Много добре се изкарах, но набързо го сръбнах и отивам към следващия бар. Време е да оценим кайтбар. Така, започваме от интериора. Интериора е нищо особено, честно казано, но за бар на плажа ни мисля, че трябва нещо друго като цяло да се случва. Така че му ушибваме едно 8 от 10. Следващото нещо, цените бяха по-евтини от вчера и бяха и по-евтини от Ристрет в Велико Търново, така че на тях им слагаме 10 от 10 за коктейл. 300 мл, 15 лева, не мисля, че някъде друга ще ви вземат много по-малко, камо ли на морето. И остана последното и най-важното нещо, което оценката ми на коктейла ще е 10 от 10, беше Passion Fruit Martini, което всъщност беше и с белтък. Уникално, супер вкусно. Барманът беше доста дружелюбен, за обслужване му пиша и на него 10 от 10, така че общата оценка на кайтбар е 9,5 от 10 и за сега повежда от всякъде. Но в момента вървя към следващото място и ще видим там как ще е. Като цяло имаше доста хора и ме беше срам да снимам и се чувствах доста кринч, но трябва явно да свикна по този начин и да вървим към следващия бар. On to my next adventure. Много на място беше тази музика. Тук са двете заведения, между които се чуря Ла Букана и Масаро. Информативно за Масаро ви показвам какви са цените за този сезон, за шезлон, хаглия, шатра и всичко останало, да си ги видите. Масаро изглежда доста луксозно, де? Но вижте какво пише, без да се снима. Не е за нас. Добре, ще снимаме с телефона, защото е забранено с камера. Колкото да ми хареса интериора и да ми привлече Масаро, защото вижте лъкшери, бухемия, не знам с какво. Първо е забранено да се снима, второ до 6.30 трябва да се платя, ако искам да седна на шезлонг. Единственият вариант, който не си заплащам да седна просто там, е на бара, а музиката е изключително силна и затова избираме техния конкурент Ла Букана. Букана, не знам как се произнася, но интериора беше скандален. Се носи в Миконос. Но
Няма да сме в Миконос, отиваме от среща. За мой късмет и от среща не можахме да седнем, тъй като беше 20 лева за да си платя само да седна без консумация, така че продължаваме към избор номер 3. Бар през деня, който ще оценим, се казва Тока бар. Надявам се вече с него да имаме малко повече успех. Влизаме, пиваме и си отиваме. Тока бар се намира точно до Масаро и Лабукана. Като цяло съжалих, че седнах, но това ще ви окажа след малко. Интериорчето да ви покажа отвън е готино и бухемско, добре изглежда. Поръчах се чокофредо, беше 7 лева. Нещо, което също забравих да ви кажа, е, че много ме издразни, че менюто беше хартиено. И като цяло правя лоша физиономия, защото не ми хареса и напитката изобщо. Време и за рейта на последното заведение от дневните заведения. Това е Тока бар. Интериор 7 от 10, цени 8 от 10, даже 9 от 10 цените, обслужване и вкус на храната на... Не, 4 от 10. Обслужването беше изключително зле, не. Самото заведение даже не искам да го рейтвам на различни неща, направо давам 4 от 10 като цяло. Не ми харесва, никога повече не бих се върнала тук. Даже 4 от 10 е защото е на плажа и е хубав интериора. Нищо друго не ми хареса. Не, не ми хареса изобщо. Тъпо е, че това ми е последното заведение. Преди това останах с хубаво впечатление от кайт. Аз сега отивам малко на плаж. И ви добавям още две места, които трябва да рейтнем. Те са точно едно до друго в началото на къмпинг градина. Заведението, което ви показваме, е Кон Дел Мар, и тук ще опитаме бургер. Но преди да стигнем до там, ще ви покажа първо и менюто. За интериора нищо особено, слагам му 7 от 10, защото все пак е така заведение на уличката, но пък ми хареса като цяло, беше спокойничко. След това менюто. 10 от 10 за цените. Много по-евтино, отколкото на плажа, и като цяло ми хареса, беше много разнообразно. Време е и да рейтнем най-важното нещо. Това е бургера. Цената му беше почти 17 лева, но се заслужаваше изцяло. 10 от 10 за вкуса. Този път определено цена-качество беше страхотно. Затова това заведение получава 9 от 10. Заслужава се със сигурност да го пробвате, ако сте там. Точно до това заведение се намира и заведение за палачинки палачони. Много готина атмосфера, нищо, че все пак отново е на пътя, затова пък за интериор им пиша една 8 от 10 оценка. Палачинките за мен си бяха малко скъпички, но пък доста интересни и много-много вкусни. Както виждате, всичко се приготвя на място, може да гледате, да се снимате и просто изглежда наистина много, много вкусно, но не само изглежда, а и беше много вкусно. Много ми хареса, така че за цените давам 6 от 10, а за вкуса на палачинката 10 от 10. Тук се заех да ви покажа колко много маскарпоне ми бяха сложили и беше наистина много вкусно. Праскова с маскарпоне. Обща оценка за това заведение 8 от 10 и него също го препоръчвам, и с това приключваме ревютата за това видео. А тук директно си ви казах, много ми харесва. Време е да направим един финал на видеото. Изгледали сте цялото такова. Надявам се да ви е било полезно. Пробвахме различни храни, напитки, от алкохолни до безалкохолни. Бих ви казал само едно. Любимото място на плажа все пак си остава Шагра Бич Бар. Ако така се произнася, това беше второто заведение, което посетих. Много ми хареса. Цените бяха една идея по-скъпи, както ви показах, но самата атмосфера и това, че няма нужда от консумация, специално за да може да си почивате на плажа или да сте вътре и да работите, изключително много ми допада, така че това е моето 10 от 10 място. Аз бях пробвала и коктейлите на предния ден, но не съм ги включила тях, защото просто не бях започнала да снимам поредицата. Коктейлът им беше брутален, както и този на Кайт Бар. Определено Кайт Бар за коктейли и може би вечерно забавление също е топ, но да поговорим и за храна, тъй като вече за напитки ви казах, със сигурност ако съм на градина тази година отново, ще отида на Шагра Бич Бар, препоръчвам ви го. За храната в края на видеото ви показах заведение, което беше точно до палачони, и двете места много ми харесват. За палачони бих казала, че ми е една идея по-скъпо за палачинки, но пък бяха доста вкусни и определено плънката им не беше просто ала-бала ей така, а беше много добре направена. И заведението до тях също беше скандално. Цените на плажа винаги върват между 20-30 лева, докато това заведение беше доста по-евтино, между 10-15-20. Нормално, това заведение не е на плажа, но пък се заслужава да го опитате, ако
имате желание. Намира се точно на пътя преди самия къмпинг с караваните в дясно. Няма да го объркате, но определено видеото беше доста фън за заснемане. Цялата цена, която изхарчих и сте видели всичко в видеото, е 83 лева и 20 стотинки. Като цяло аз преди това наистина ви казах, че посещавах бич бара, но идеята дойде просто ей така от една моя приятелка. Надявам се все пак всичкото е било достатъчно интересно, да се абонирате, да харесате видеото и сега ви оставям, защото се намирам на едно друго място, което ще бъде показано за вас следващата седмица в неделя. Това затварям камерата и започвам видеото за следващата седмица, така че ще се видим отново в неделя от друго магическо място.